Дами и господа, в днешният епизод на Hello Neighbor ще слезем в мазата на съседа и ще му откраднем всичките буркани с земнина. Но ако не искате да сляза във вашата маза и да ви открадна вашите буркани, искам да слезете долу и да приплеснете лайк бутона. Освен това, ако го направите в рамките на следващите 4 секунди и си включите нотификациите, ще получите един подарък от мен. Едно кифте! Но без повече задържане, нека се впуснем в днешният епизод на Hello Neighbor, защото ни очакват лудници, просто лудници. Бум! И то така, вече сме в мазето, мазици с камазици, надушим тук гигантския бойлер с някой, който е затворен вътре, дето пофти, шушти и ще бъде преплеснат от тази тежка пара. Та ето ни тук вече, в коридорчето, с тайния вход, с тайния перал, разните щуроти и тук. И първото нещо, което мога да видя през дъските, че тук отзад има нещо. Те въпросът е, как ще стигнем до там. Нека видим какво има за тази врата. Легло. Не виждам да има каквото и да е за сега. Може би прозорците нещо? Аха! Това не са прозорци, разбира се, как ще има прозорец под земята. Добре, просто го разкарахме от там. И нека видим какво се случва тук. Аха, тето ни е вече за тези огради и работи, майка. Тук има някакви свещи, работи. Лудници, тук е супер тъмно и страшно, виждате, преобладава червена светлина, като в някой филм на ужасите. А това тук може ли да го дигнем? Телевизор, който е щупен, но все пак ни говори. Нека съберем малко кашундаци между другото, защото видяхте, че на повърхността кашуните бяха едно от нещата, които ни трябваше най-много. С това, предполагам, ще е хубаво да си имаме резерв от кашони, разни работи, с които може да се катерим. О, вижте какво става тук. Това тук е царство на кашоните, просто ето тук вътре се крият бургайните с сладко от бурвинки, майка. И киселите краставички, разбира се, не на последно място. Та, какви са те неща тук? Какви са те тръби? Мале, това изглежда супер страшно, между другото. Това е отвратително. Това са някакви тръби, не изглежда като пипала. Уа! Ужас! Нека видим какво има в тази стая. Тя е заключена. Може ли да надигнем? Аха, има стол, както и предположих. Добре, що има стол там? Трябва да заобиколим по някакъв начин. Хело, гардероб. Има някакъв кашонски гардероб, в който може да се кашираме. Това също е заключено. Добре бе, защо всичко е заключено? Сега тук в този хладилник да не би да има глава. Празен е. Защо си трябва празен хладилник в мазата? Интересно. Добре, че не се движи, защото иначе много щеш да ме изплаши. Има чини, е така рандом. Това място е супер крипи, между другото, супер много. Тръпки ме побиват направо това място. Тук да не би да има ключ, нещо интересно? Не. Няма ключ. Тук е някакви работи, които са бареме. Стойки, мойки. Добре, тая врата тук се отваря. И чакай малко! То да не би да краде вода от съседите си и да пълне тая ваня тук. Има нещо заровано в земята, проблеми. Няма, брат, може да го отворим. Не, това май е диван тук. На диван ми прилича. Трябва да си намерим прожектор от някъде, тъй като е малко трудно да се вижда в някои части на тези стаи. Но тук имаме един стол. И чай малко, там нямаше ли още една врата? Нека махнем този стол за сега. Не знам какво се случва тук. Ще вземем кичундакиса, за всеки случай. Оп! Да, тук сега има някакви варели. Какво са тук? Какво става тук, братко мой? Той е крал от всякъде, разбирате ли. Крал е от венецуелския петролен резерв и така. Какво става тук? Върнахме се горе-долу там, където дойдохме. Тук тази врата, която вдигнахме нагоре. Не знам, това е супер странно място. Въртим се в нещо като кръг. Не в нещо като кръг, ами направо се въртим в кръг. Тук сега има някаква решетка, до която може ли да стигнем от другата страна? Нека пробваме да изредим малко кашундаци, ето тук. Оп! Между другото, научих една супер полезна тактика. Просто скачаме, натискаме веднъж десния бутон на мишката и слагаме кашоните без абсолютно никакъв проблем. Само че това ми се струва, че е малко височко, за да го прескочим. Може би ще ни трябва още кашони. Нека видим дали... Не, в този гардероб няма нищо. Все си мисля, че в тези гардероби може да намерим нещо, но явно не. Коста! Тук е, братко, майки са те уръдия. Може ли да ги включаме между другото вече? Не мисля, че може да ги включваме. Пък и за какво съм честно казано. Тук има врата от кола, просто е така, на среднището. Някой е имал малко и така фендер-бендер и
решил да си складира врати, огради. Паси огромното мазе, смисъл, това е 10 пъти колкото къщата му. Оп, това тук май се вдига. Штрек. Прожектерионе. Ето го прожектерионето, което ни трябва. Марш от тука. Един спартакик ще му направим и така. Жлюп. И стигаме до някакво интересно място. Та това тук е заключено. Чакай малко. Какво става тук, братко мой? What? Добре, това как да го включим? Тук нещо е дало накъсо, може да отворим тази врата да видим какво става тук? Отново заградено помещение. И тук ли? Имам идея, вместо да хвърляме стол, нека просто да видим и така. Ие! През стената. Е, майко, след този Спартак я говорех, просто видяхте какво стана, даже нямаше нужда да хвърляме нищо по тях. Директно вау, хала, и така влязохме през тухлините. И тук нещо интересно. Огради, отново, разни стативи с картини. И тук това нещо дава на късо. Та въпросът ми е как може да заобиколим това нещо и да дойдем от другата страна, където явно трябва да натиснем бутона на онзи генератор. И тук, колкото виждам, той е свързан с тази врата. Чакай малко. Тук също има кабел, който продължава нагоре. Браве, това е нещо супер странно, е врат. Как става това? В смисъл, what? Тук тази врата, на къде води? Това води до поредния телевизор. Ей, ще го чупят с телевизор. Стигаме едно от главата. Нещо в тези неща, тези шкафериолета. Няма нищо тук. Някакви врати, работи. Кво става тука, бе? Бре, това е някакъв генератор. Често някакъв генератор тук вече наистина почва да ме побиват тръпки. Ето го, поредният котел, от който пак се чуват странни звуци. Легло имате вече, братко мой. Не, тази игра е като филм на ужасите. Като игра на ужасите. Само дето ги няма ужасите. Вижте колко много врати става тук. Кво става тук? Поредната стая, този път с чупена стена даже. Съседа! Майко ми! Не. Защо трябва да има съсед тук сега? Не е ли достатъчно трудно да се... И достатъчно страшно? Някакви камъни има тук. Някакви скали. Не намирам нито ключове, нито нищо. Не. Нямам идея на къде трябва да ходим. Тук искам да се пъхна, скиширам. Той ни видя от някъде. Видя някакъв прожектор в далечината за стената ограда, но нямам абсолютно никаква идея какво се случи. Как ни подгони изведнъж? Майко мила, това е супер страшно, майко мила. Не знаеш къде съм, нали? Бяхме на косъм, буквално си бяхме на косъм. Буквално бяхме на косъм, толкова близо бяхме да ни залови. О, даже го видях отново. Добре, мисля, че е добра идея да излезам от тези тук така тайно. Не, братко мой, не, братко мой. Майко ми! Отново ни хвана. И ни върна в самото начало. Как става това? Добре, никой не ми каза, че ще има и замесен съседофест в тази част. Тук това нещо, може ли да го отворим, да спрем токец, мокец, нещо? Може да спрем тока, ама защо не е всъщност? Предполагам си, да не трябва да кашони нещо и да пробваме да се прехвърлим зад някоя ограда. С това ще си събера малко кашондрионета, ето така, силно положение. Чува се дали да взема нещо на място на прожектора. Предполагам по пътя ще намерим нещо, ако толкова ни трябва. Но нека претарашим тези чекмеджета, няма нищо там. Сключвам си прожектора за сега, защото не искам да му привлича вниманието. Мисля, че когато сме с включен прожектор, ставаме доста по-видими за него. Както и той за нас, разбира се, видяхме го от километри преди малко. Тук има някакви камери сега! Три камери! Или не, две камери с това. Да, две камери. What the fuck? Какво се случи тук, що? Изведнъж се взеят от нищото.
Някакви камери се появяват. Това не ми харесва. Ма въобще. Ставаше въпрос за това помещение тук. Не! Откъде се появи изчария долна гадна камера? Тъпа. Даже не може да я струшим сега, така ли? Штрак! Добре, успяхме да и нанесем един критикъл. Бяхме накосан този път. Най-лошото е, че се изтървахме прожектора. Сега ще ни е една идея по-трудно да виждаме в тъмното. Което не ми харесва. Въобще. Но поне знам къде трябва да отидем. Мисля, че трябва да прескочим от тази ограда и просто да натиснем копчето на генератора. Ако е толкова просто, това ще е супер, супер найс. Но не искам да се натъкна отново на някакви камери и гнусоти. Защото това ще бъде много гадно. Съседа! Изруде! Изруде, ти долен, гаден, мръсен, изруде. Не мисля, че не е видял за сега. Тръпки ме побиват това място, искам да се махам възможно най-скоро. Тук няма буркани с лютеница, няма буркани с трошия, не можахме да намерим никакви буркани. Само че той... Събори някакви щаги, нещо, какво си учи тук, братко му? Наред ли всичко? Не ме вверяй така. Той е зад вратата, нали? Добре, имаме ограничено време да дойдем ето тук, така. Не! Не! Не изстрелвайте с кашони, брат. Ко мой, живота ти зависи от това. Служи тези кашони възможно най-прецизно. Така. Така. Сега може ли да скочим? Той ни изигра Valhalla, ритник, просто е така. Видяхте ли какво стана, събори и кашони и всичко. Няма да си стоиш тук, каза той. Каза Щоинг и е тука, каза Щоинг и низ Абария просто. Нека продължим напред и да видим какво се случва тук, братко мой, защото трябва да разрешим тази загадка. Добре, той е от другата страна. Там, доколкото си спомням, бяхме. Нали? Да, тези камъни там са ми познати, тези камъни. Нещо, между другото, за което се досетих сега е, че може да заобиколим тук. Защото тук мрежата е до тавана всъщност. И може би трябва да заобиколим. Ето тук така. Да кажем Щоинг от ето тук. Нека пробваме да кажем Щоинг ето тук така. Какви са те скърцания? Леле, това е свръхзловещо. Трябва ни още един кашон май. Много внимателно, много, много, много внимателно. Не! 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 Не, отново, в смисъл колко пъти ще трябва да ни хване. Поне този път ще закачим. Ще запасим се супер много кашони. И този скок там не би трябвало да ни е проблем сега. Ако може да намерим още едно кашендрионе. Ето го. Кашендрионето с трошия. Сега ще ползваме буркените на съседа като стълба. Това е Майнкрафт. Само че вместо блокове, строим от кашони с земнина. Не, той е зад вратата. Моля се, не идвай насам. Не! Това тук започва да става направо невъзможно. Защото той не се е махал от тази стая просто. Не знам дали има друг начин, по който може да стигнем до тази стая. Но той просто не се е махал там. Мисля, че в момента е зад нас. Давай, Valhalla! The full enchiladas! Трябва да го изпреварим, трябва да стигнем преди него. Трябва да стигнем доста преди него. Е така. Започваме да строим нагоре. Билдър Боб. Айде, слагайте с кашони майка. Кашони машони. Кашони маншони. Е така. Щоинг. Тук казвам Щоинг и искам да сложа този кашон. И сега да прескочим тази ограда. Ура! Успяхме най-после. Уоу! Къде с катери ще има изрод? Няма. Няма. Вече ти включим генератора тук. Вижте какъв зелен пушек излиза от този генератор. Стига, стига си скачал, стига се мъчил, ще се насережва. Господин, господин скачалник. Тук може ли да скочим по някакъв начин? Оу, не. Не мисля, че може да се върнем от там. Може би поетите, прости тук, ако се покатерим. Дали ще успеем да прескочим тази ограда? Надявам се. Окей. Ръжби, ръжби,
Ето тук през вратата директно. Уу! Ето ни. Карен съсед. Изрод смотан. Не. Не. Играта фризна. В най-неподходящия момент. Имаме съсед зад гърба си. Газ. Отново фризна. Какво става тук е игра? Смисъл ти ще говориш нещо. Газ. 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 Не, не, не. Няма спирка. Лошите. Няма спирачки. Давай. Напред. Какво става тук? Три катинара. Не, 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 не. Тук просто стана лудница. Как три... Три катинара с различен цвят. Майко мила. Това беше супер интересно. В смисъл... Трябва да съм три ключа с себе си ли? О, ето ни факт 2. Кво става тук? Изведнъж ние сме затворени в някаква такава стая. Скъсания чорапа, липса ни обухват... Скъсания чорапа, липса ни обувката. Целите ни колена са франи. Тук стават някакви лудници, дами и господа. Но това мисля да бъде всичко от днешният епизод на Hello Neighbor. Успяхме да завършим акт 1 и сме на път да започнем акт 2. Ако искате още епизоди на тази поредица и още скамази, не забравяйте да намачкате този лайк бутон. Знаете колко много маете. Приплескайте мачките те с лайк бутони. Също така се абонирайте, ако все още не сте го направили. И следващия епизод продължаваме с акт 2 на Hello Neighbor. Уа-ха-ха-ха! Майко ми, тук се звучат някакви лудници!